Здравейте! Искам да ви покажа малко от Костинброд и неговите красиви къщи. Костинброд възниква на мястото на римско поселище. Тук е открита вила на Константин Велики. Това е било негова резиденция, защото има минерални извори и фактически много близо е до Сердика. Както и сега Костинброд се намира близо до София и е притегателен център за софиянци, които си строят къщи, защото могат да имат къщи с дворове. И наистина има много цветя през всички сезони на годината, но понеже сега е есен, по дворовете вече цветята са прецъфтели. Костинброд е обявен за град през 1974 година и от тогава все повече и повече се разширява и процъфтява. Много хубави, богати, заможни къщи и извън пределите на големия град, наистина приятно място за живот. И вътре по уличките, това е пътя, който отива към Стара планина, към Петрохан. Вътре в уличките е много красиво, уютно и живописно. Довиждане и приятен ден!